Започва ремонтирането на пътя от Полски извор до Черни връх. Община Камено отдели средства от бюджета си за 2017 година. Това се реши на днешната сесия на Общинския съвет в града. Пътят от Полски извор до Черни връх е в изключително тежко състояние. Има 2 км отсечка, по която след снеговалежите са се образували огромни дупки и по двете платна. Там до сега само са правени, ако сметнем колко пари са дадени за дупки, ако бяха направени по този начин, който го мислим ние, нали, администрацията, по-точно да направим един участък, но да го направим като хората. Трябва да има втори, трети, иначе пълни мини дупки, те точно след една година се отварят още по-големи и реално не правим нищо. За належащият ремонт на пътя от община Камено заделиха средства от бюджета си. Отсечката ще бъде преасфалтирана. Там отделихме около 100 000 лева, то е отсечката около 2,2 км. Ремонтът на пътя ще започне веднага, след като времето започне да се затопля.